Здравейте в следващия ни урок по HTML5, как да направим своя сайт. Сега ще разгледаме вмъкването на изображения. Нека да махнем този бордер, защото малко е неприятно да го гледам. Всъщност махаме всички стилове, всичко, което сме писали в предните уроци. Нека се падинка и марджин да останат. Нека рефреш да дадем на нашата страница. Нашата връзка към страница 1 и нашата връзка към страница 2, които направихме в предния урок. Сега ще вмъкнем изображения. Не просто ще вмъкнем изображения, ние ще си ги направим сами. За да видите как се правят изображения, защото това ще е много важна част от направата на вашия сайт. Ще се наложи сами да си направите някои изображения към страницата, да ги стилизирате в последствие, за да има сайта някаква визия. Как се създава изображение? Ето това е тагът, с който се добавя изображение. Както виждате, това е самозатварящ се таг от втория тип, който казахме, че ще разгледаме. Самозатварящ се, защото както виждате има само едни ъглови скоби и с тази наклонена черта в края на нашия таг ние всъщност го самозатваряме. Имидж. Така е прието да се отбелязва пътя при снимките. Тук всъщност ние ще напишем пътя до нашата снимка, но тъй като нашата снимка не съществува, ще се наложи като начало да си я създадем. Един атрибут за снимките, който искам да запишем, това е атрибутът Out. Този атрибут всъщност е описанието на нашата снимка. Винаги го слагайте. Принципно няма проблем, вашето изображение ще се покаже на екрана, но е желателно този атрибут да присъства. Не просто желателно, но и задължително във вашите снимки. Това е много важно за оптимизацията на вашия сайт. Търсачките четат, по този начин могат да се ориентират какво е съдържанието на вашата снимка, тъй като едва ли могат да разберат какво има на изображението. Търсачките се ориентират по вашия Out атрибут. Така, нека да създадем нашето изображение. За тази цел аз използвам една програма, която се нарича PaintNet. Тя е безплатна, може да си изтеглите от интернет, ето виждате как се записва. В PaintNet ние може да правим всички основни неща, които са ни необходими. Ето това всъщност са туловете към програмата. Всеки цвят има свой код, който се изписва в цифри. Забелязвате, в момента в който променим цвета, се променя и кода, който съответно отговаря за този цвят. Нека като начало, преди да зададем изображението, ще направим един експеримент с този цвят, като го копираме и зададем един цвят на бекграунда. Background. Как се задава цвета? С този инициал DS, след което записваме и самия код. Ще разберете какво е background, веднага щом рефрешнем страницата. Ето това е background. Както виждате, целият прозорец стана в цвета, който сме задали. И двете страници, тъй като и за двете са зададени стилове в заглавната част на хедера. Това е background. Запомнете го, той също е много често използван в CSS. Нека да зададем нашето изображение. За целта казахме, че трябва да създадем снимка. Ще създадем една снимка в PaintNet. Нашето изображение искаме да е с размери 400 на 400. Видяхте, идвам от Image, от Resize и сега променихме размера на нашето изображение. След което идваме тук в градиент и правим един градиент, да кажем. Искаме да е така с сянка, искаме да сменим цвета, защото не ни харесва точно този цвят. С тази точка ще го издърпаме. И както виждате, ние направихме това е градиент, всъщност преливането на цвета. Както виждате, от по-тъмни към по-светли нюанси. По този начин ще запишем текст в нашия градиент. Нека да сменим и цвета на текста. Той ще бъде, да кажем, в червен цвят с размер 108 пиксела. Леле, не. По-малко ще му зададем 28. Това ще бъде нашето изображение. Ето. Ще му боднем, ако искате. От тук може да го наклониме дори. Нека да му дигнем шрифта малко на 36. Чудесно! Вижте какво изображение направихме.
Даваме сейв на нашето изображение и го записваме в нашата папка уроци. То ще се казва изображение. И така ние вече имаме някакво изображение, което може да вмъкне в страницата. То се казва изображение. Ние сме го записали под формат PNG. Ето тук може да сменяме нашите формати. В случая работете с JPEG и PNG. Това са основните формати, с които се работи. От тук може вече качеството на снимката да регулираме. Ще си ги разгледате тези неща. И така даваме OK. Нашето изображение е готово и сме готови да го вмъкнем в нашия код. Защо се случи това? Защото изпуснахме кавичката в началото. Ето да сложим кавичката. Трябва да се внимава за тези неща. Изображение PNG. За Alt атрибута просто задаваме изображение. Това е нещото, което се вижда на нашето изображение. Ето за Alt атрибут задаваме изображение. По този начин описваме това, което се вижда на нашата картинка. Сега, когато влезем в страницата, за да видим какво сме направили, така, както виждате, вече имаме изображение, което е с ширина и с височина 400 пиксела. Какво може да направим в нашия CSS? И така, ние искаме да зададем размер на нашето изображение. Нека да погледнем как изглежда на нашата страница, връзката, която направихме от предния урок и изображението, което е отдолу. Ние искаме да стилизираме тази снимка. Как да го направим? Атрибутът е image. Както виждате, записва се img. Отиваме в Style CSS и му задаваме, че искаме всички снимки, всички изображения img, които се намират в нашата страница, да бъдат с ширина 100 пиксела и височина отново 100 пиксела. Нашето изображение вече ще смени своя размер, своята ширина и своята височина. Виждате, то се намали. По този начин може да му зададем 500 пиксела. Както виждате, сега малко ще изкривим снимката. Да ви покажем, че просто с CSS вие може да определяте размера на вашето изображение. Освен, че може да определяте размера на вашето изображение, тъй като ни се струва, че е много близо до тази връзка, може да му дадем margin left, да кажем 100 пиксела. Какво ще се случи в този момент? Нека да се върнем и да видим. Хоп, ние го изместихме с 100 пиксела от лявата страна. По същия начин може да го изместим от всички страни. Ние може да го изместим с още 100 пиксела отстояние от горната страна, като му зададем margin top. Хоп, ето че го отместихме и отгоре. По този начин ние може да преместваме нашите елементи в нашата страница. Връзката може да се стилизира по същия начин. Тя е анка, както виждате. Задаваме и за връзката някаква стилизация, да кажем, искаме тази връзка да е с цвят червен. Хоп, нашата връзка стана с червен цвят. Също може с margin и padding да изместваме надолу, вдясно. Въпросът е, че ако я изместим, нека да изместим и нея с 100 пиксела вляво, да видите какво ще се случи всъщност. Хоп, рефреш, както виждате, изместиха се и този елемент. Когато се правите вашата страница, трябва да го имате в предвид. Това ще го разгледаме по-натам. Всъщност сега няма да влизаме в подробности за това. Както видяхте, ние направихме наше изображение и го вмъкнахме. Вмъкнахме го в кода. Записахме го най-важният атрибут, който е out. Снимките също могат да имат title атрибут. Направо копираме атрибута, който е отгоре и го поставяме. Винаги слагайте интервал между самите атрибути, защото ще даде грешка валидатора. Заглавието в случая отново ще го направим изображение. Тоест тайтъла, хоп, изображение, save, хоп, refresh, идваме и сега вече имаме заглавие. Ето, като отидем върху снимката, се изписва нейното заглавие. Изображение. Хоп. Нейното заглавие изображение. Видяхте как може да създадем нашата връзка. Видяхте как може да направим изображение. От тук натам може да развихрите вашата фантазия, да справите своите експерименти, така както намерите за добре.
най-добре чрез практика ще научите много неща. Започнете сами да се опитвате да вкарвате изображение, текст. Как да сложим изображението в ляво, а текста в дясно, ще го разгледаме в следващият урок. Благодаря.